Mustang Entertainment Group и Coral Pictures представят Жан-Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абат и Алваро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре де Мело, Хермана Понте и Рене Калканю. 33-ти епизод. Значи съм грешен дявол, който трябва да бъде поставен на мястото му. И какво е то, ако смея да запитам? Това, което вземаш в момента, като говориш тихо и смирено, а не онова, което възнамеряваш да вземеш или да узурпираш на погребението. Да, какво? Да узурпираш. Могуйон, тази дума е твърде сложна за теб. Означава, че се опитваш да приемеш грешки, които не си направил. Сега пък станах и измамник. Нищо подобно. Далеч си от истината. Измамниците поне имат мозък в главата си. Значи съм глупак. До някъде. И тъй като е много важно да разбереш това, което трябва да ти кажа, ще ти го обясня съвсем простичко. Това перче не мога ям. Този високомерен вид, който се опитваш да си придадеш. И то толкова несръчно. Не ти отива. Позволяваш си да командваш, без да имаш право на това. Не очаквай аз, Патрисия Чагарай, да се подчиня на твоите заповеди. Какви ги говориш? Нищо не мога да разбера. Единственото, което трябва да разбереш, Могуйон, е, че за да отмъстиш на Ечегарай, е необходимо да отговаряш и на най-елементарните условия, каквито нито ти, нито хората около теб не можете... Какви ги дрънкаш? Да не си се побъркала? Не, не съм се побъркала. Как ще наречеш това, което стори на баща ми? Как ще го назовеш? Ами, просто нямах друг избор. Но се благодаря, че аз ви накарах да си тръгнете, а не Федерика, защото тогава наистина щеше да бъде унизително. А що се отнася до баща ти? Сторих това, което трябваше, защото мисля, че той е убил... Не смей да наричаш баща ми убиец. Тогава нека докаже, че не е. Не на мен, а в съда. Грешиш, Патрисия Чагарай. Този път няма да обърна другата си буза. Хоакин Ириарте. Вече съм сигурен, че той е убил Наталия, този кучи син. Колко глупаво от моя страна да смятам, че е само властолюбив. Не е. Не е. Способен е на много повече. Той е психопат. Чудовище. Отнеми жената, която обичах. Съсипа живота ми. А аз съм тук, вътре, и с нищо не мога да помогна на семейството си. Аурелио, нищо няма да постигнеш, ако се подадеш на гнева. Това не е гняв, а борба за оцеляване. Разбрах вече. Или Хоакин, или аз. Само така ще мога да защитя себе си и хората, които обичам, от това чудовище. Сега трябва да проявим здрав разум. Първо ще намерим друг адвокат да те защитава. Аз лично ще потърся сред приятелите ни, Аурелио. Ти не си кой да е в тази страна. Не, не. Ти си единственият приятел, който дойде да ме види. Не подемай безполезен кръстоносен поход. Що се отнася до адвоката? Да, идеята ти е добра. Но не знам къде ще намериш неподкупен адвокат. Аурелио, стига! Достатъчно! Какво ти става? Горе главата! Положението не е толкова трагично, колкото го мислиш. Ще видиш, че скоро всичко ще се промени. Трябва да вървя. Всяка минута е ценна, а врагът не си губи времето. Довиждане. Густаво.
Закълни се, че няма да изоставиш близките ми. Закълни се, че каквото и да се случи, ще се погрижиш за децата ми. Густаво, страх ме е за семейството ми. Можеш да разчиташ на мен. Убиец. Цялото му семейство е такова. Как се осмелиха да дойдат на погребението на сестра ми? Успокой се, Федерика. Те тъкмо това искат, да те разстроят. А съзнанието ти сега повече от всякога трябва да е ясно, за да постигнеш новата си цел. Помни, Федерика, отмъщението изисква хладен разум. Запознай се с господин Питер Рамиресте, един от най-добрите адвокати в страната и отличен финансов съветник. За Бога, Хоаким, нито мога, нито искам да мисля за финанси. Не виждаш ли в какво състояние съм? Моля те, Федерико, успокой се. Трябва веднага да предприемам нещо, иначе може да загубиш наследството си. Моля те, обясни. Госпожице Хорда, съгласно закона след смъртта на сестра ви, вие наследявате цялото имущество. Но в момента то е ипотекирано за обезпечаване на кредит на компанията Ечеграй. Какво? За това те повиках, Федерика. Моля те, седни. Слушай. Трябва да действаме бързо, преди ипотеката да е влязла в сила. Не е честно, не може да бъде. Всичко, което е принадлежало на Наталия, сега става мое. Той не може да прибере наследството й. Какво? Какво да направим сега? Ще ти кажа какво ще направим. Само се успокой. Знаеш, че Хоакин Ириарте ще ти помогне. Господин адвокат, може ли? Само подпиши това пълномощно. За останалото не бери грижа. Не бързай. Прочети го внимателно и реши. Прочети го, моля те. Без грубости. Става ли? Ти започна пръв. С твоите глупави сръдни. Какви сръдни? За какви сръдни говориш? Не си мисли, че си център на Вселената. Или смисълът на живота ми, защото не е вярно. Ако съм ти имал зъб, ти си го заслужавала. Ти дойде в дома ми и оплете близките ми с лъжите си. Ти, богатото момиче. Глезлата. Един ден си решила, че не си играе вече с кукли и затова си намери глупак, като мен, да го разиграваш през цялото време. Не, Анхел, аз не съм... Всъщност да. Така направих. Но какво от това? Дори за да постъпиш така, се изисква класа. А се притежавам, Могойон. Подигравах ти се и ти се присмивах. Както си исках. На твоята наивност, на твоето невежество. Или както ти го наричаш, на глупостта ти. Знаеш ли какво? Не съжалявам. Никак. Радвам се, че го сторих. Посредствени хора като теб, Анхел Могойон, заслужават много повече. Много. Чули ме? Няма ли да млъкнеш? Слушай, не ти ли омръзна да идваш и пътниш дома ми? Бива си те, момиче, няма що. Не ти ли стига това, което направи, ами идваш да не го натякваш? Никакво, госпожо Маргарита. Ти обиди и унижи сина ми. Аз го родих и отгледах, така че това, което казваш за него, все едно го казваш на мен. Нещо повече, все едно, че го казваш на цялото ми семейство, защото ние сме едно. Кълна се, че... Не, спести си обещанията. Вече им нямаме вяра. Искам да кажеш на мен всички унизителни и обидни думи, които си изрекла на сина ми. Хайде, имай смелост. Защото макар да не ти се вярва, синът ми е кавалер и не би те накарал да си вземеш думите обратно. Но аз бих. Аз бих. Аз съм майка и ако някой посмее да закачи детето ми... Стига, Маргарита, успокой се, успокой се. Добре,
Вярно е, че съм майка, но не съм канибал. Може да имаш цялото богатство на света, да спиш златна люлка, да носиш дълги фамилни имена. Но това не ти дава право да правиш и казваш каквото си искаш, ясно ли е? Пусни ме, Елпидио. Ще ти кажа и още нещо, Патрисия Чегарай. Скоро. Съвсем скоро. Надявам се да е много скоро. Животът ще ти поиска сметка, голяма, тлъста сметка за всичките ти подлости и за неблагодарността ти. Край на империята. Името е Чегарай, е стъпкано в калта. Великият Аурелио е в затвора за убийство. А наследникът му тук, присъстващият Сесар Аугусто, е изплашен до смърт и трепери. Най-лошото е, че не знае кога и как го обзе този страх. Какво нещастие. Трябва да съм до баща си. Трябва да го посетя. Но как да отида? Как като не съм на себе си? Не знам. Какво да направя? На здраве! На здраве, господин Аурелио! По-добре е да не виждате какъв син имате. Да, за ваше здраве! На здраве, господин Чегарай! За ваше здраве. Извинете, госпожо, но имам работа с сина ви. Разбрахте ли? Това, което смяташ да му кажеш, засяга и мен. Май не разбираш, че ние, обикновените хора, имаме една отличителна черта. Държим един на друг и сме неразделни. Да, вярно е. Така че, когато обиждаш и унижаваш него, обиждаш и унижаваш всички нас. Мислех, че синът ви е голям човек и може да решава проблемите си сам. Но щом сте на принципа един за всички, всички за един, добре. Ще ви кажа само още нещо. Вашата омраза и ругътни. Или както я наричате, омразата на Могойон не ме засяга. Аз съм Ечегарай. Аз съм Ечегарай. И не съм си намерила името на улицата. Извинете ме. Нахалница. Остави я, успокой се. Успокой се, Маргарита. Русалия! Благодаря ви, че дойдохте толкова бързо. Знаех си, че това ще се случи рано или късно. Откакто ми се обадихте, душата ми е преизпълнена с безкрайна радост. О, Русалия, благословена моя любов, която ме прави безмерно щастлив. Русалия, моя загубена и отново намерена роза. Само определи датата за сватбата и аз ще се погрижа за всичко останало. За сватбата ли? За сватбата? За каква сватба говорите? Нямам време за игрички. Значи? Няма да има сватба? Искате да кажете, че... Искам да кажа, че вие сте единственият човек, на когото мога да се доверя. Затова ви повиках. Агапито, отчаяна съм. Направих нещо много глупаво. Знаете, че семейство Чегарай преживява много тежък момент. Имам лошо предчувствие.
На вас случвало ли ви се? Да, моя роза на разочарованието. Имал съм пагубни предчувствия, които са предизвиквали нещастие. Както в деня, в който за първи път дръзнах да ви погледна в очите. Моля ви, Агапито, нямам време за глупости. Нека ви кажа за какво ви повиках. Мога ли да разчитам на вас? Като на собствената си сянка. Спомнете си от колко години мълча, като гроб. Добре, ето за какво става въпрос. Аз току-що откраднах 200 000 долара от господина Аурелио Ечегарай. Какво? Правилно сте ме чули, но това не е всичко. По-лошо е, че парите са на ваше име. Нещо за пиене? Не, благодаря. Какво, Хоакин, няма ли да вдигнеш на здравица с нас? А, значи празнуваме. Мога ли да попитам каква е причината за наздравицата? Федерика най-после подписа пълномощното. Рамирес, те вече започваш да ме опознаваш. Аз пия само по повод. А още не съм спечелил битката. Стига, Хоакин. Не можеш да отречеш, че държим кос в ръцете си. Малкото сираче ни е в малкия джоб. Е, аз трябва да тръгвам. Колкото по-рано започнем да се съмняваме, толкова по-добре. Ще поддържаме връзка. Добре. Не разбирам. Какво става, господин Ириарте? Какво общо има Рамиресте с това? Мислех, че аз съм вашия адвокат. Той върши каквото му нареди, разбираш ли, Гастон? Тук става дума за много пари. Повече отколкото си виждал през живота си. Да не мислиш, че ще възложа делото на второстепен адвокат като теб. Но аз винаги съм ви служил верно. Тази дума ми харесва. Служил. Ако искаш да продължиш да ми служиш, Гастон, ще правиш това, което ти наредя. Вратата е ето там. Налейте ми още. Не прекалявайте, Агапито. Две чашки са достатъчни за отпускане на нервите. Русалия, как да се успокоя, когато ме въвличате в престъпление? Нали трябва да потуша угризенията на съвестта си? Моля ви! Заповядайте. Бихте ли ми обяснили как е възможно жена като вас, която е олицетворение на мъдростта, да извърши такава глупост? И то заради един убиец. Агапито. Агапито, да не сте посмели да повторите това в мое присъствие. Господин Ечегарай е най-добрият мъж на света. Да, той е мъж. А аз какво съм? Нещастник, измъчван от красива престъпничка. А сега ме използвате да прикриете престъплението, което сте извършили от любов. Своята. Разбира се. Моята да върви по дяволите. Още едно. Съжалявам, Агапито. Наистина съжалявам, че ви забърках тази каша. Обещавам ви, че това ще трябва само няколко дни. Отчаяна съм. Трябва да говоря с господин Ечегарай и да му обясня какво съм направила. Толкова ме е страх. От какво ви е страх? От омразата, която изпитват всички. Към него ли? Вашата любов... Добре, грешна моя розички. Аз съм осъден и предан до гроб. Заради вас ще стана мошенник и ваш съучастник. Направете ме свой вечен затворник. Още едно. Моля ви.
45. Най-сетне, тези две жени те чакат от доста време. Догуша ми дойде от тях. Не мога да ги търпя. Какво ти става? По рождение ли си кисела или са те поили със сок от грейпфрут? Май, ти си станал на криво тази сутрин. Само не си го изкарвай на мен. Така ли? А ти защо мислиш, че имаш право да си го изкарваш на другите? Я вземи да прочетеш наръчника за секретарки. Там пише, че трябва да си мила с хората. Гледай си работата, а за мен не бери грижа. Искам да поговорим. Госпожо, не можете да влезете в кабинета. Я млъкни, малка никаквице. И двамата млъкнете. Тя ще ме учи на добри обноски. Знам ги по-добре от нея. Много по-добре. Да. Да, госпожо Мартило, покажете малко уважение към младата дама. За нищо не я бива. А ти, дето ми се правиш на господин, ти си расал пред очите ми. Виж на какво си заприличал. Толкова ме е срам, мамо. Защо се държиш така с Ангел? Нали беше обещал да ни помогнеш? Нали шефът ти щеше да ни измъкне от тази бъркотия? Или с обещанието ти стана същото като с годежа ти с дъщеря ми? Нищожество. Е, шефе, какво ще кажеш? Какво да кажа? Истината е, че се намираме в много трудно положение. Моля те, мамо. Нищо нередно не върши Елсита. Нали, господине? Разбира се, госпожо. И щом ви препоръчва Ангел, значи всичко е наред. Много ценя това, момче. Хиляди благодарности, шефе. Виждаш ли, мамо? Е? Измислих. Какво? Защо не дойдете да работите в дома ми? В моята нова къща. Новата ти къща ли, шефе? Не знаех, че си се преместил. Изненадан ли си? Запази си изненадата за накрая. Когато разбереш къде ще се местя. Мамо Гие, как си? Мамо Гие. Мамо Гие. До всичките ми деца, мама Гие. Мамо Гие. Мамо Гие. Това ли е твоята помощ? Това ли е съдействието ти? Да слугувам на шефа ти? Честно казано, Ангел Кустодио, ако ти наричаш това помощ, аз му викам безразсъдство. Никога не съм имала кой знае колко пари. Но са ми стигали да преживявам. Защо се разстройвате, госпожо? Работата си е работа. Ангел е прав, мамо. А и няма да бъдеш слугиня, а икономка. Все същото, но по друго име. И заплатата е друга, госпожо. И заплатата е друга. А това е важно. Ще получавате много повече, отколкото в аптеката. Хайде, мамо, приеми, моля те. Кажи да. Ако откажеш, аз няма да приемам предложението на господин Нериарте да водя неговата документация. Моля ви, седнете. Настанете се удобно. Не знам, Елсита, не знам. Трябва да помисля. Какво има да му мислите? В положението, в което се намирате, няма какво да мислите. Достоинството стои над всичко, Ангел Кустодио. С достоинство, госпожо, не можете да се нахраните. Нали разбирате? Мамо, Ангел пак е прав. Ние сме в беда. Положението е трагично и... След като двамата с Ангел се разделихме, може би това... Може би... Вижте, госпожо Мартило, гарантирам ви, че работата ще ви хареса. И няма да ви затрудни. Шефът ми е истински джентълмен. И съм сигурен, че няма да се отнася с вас като с товарно магаре. В никакъв случай.
Първо, защото е доста добър човек. И второ, защото ви препоръчах аз, Ангел Кустодио. Скъпи деца. Е да, мен кучета ме яли. Аз не ви напускам. Животът ме принуди да поема по пътя си, защото не искам да ви бъда в тежест. Отивам да намеря покой при семейството си. Простете ми, че ви оставям в толкова труден за вас момент. Но не бива да ви обременявам с болките си. Още един плъх, който напуска кораба преди да е потънал. Лелю Копелия, не говори така. Мама Гия ни посвети живота си. Да, болна съм. Знам го от 2 години. Бих искала да съм до вас в тези трудни моменти, но се чувствам зле, твърде зле, а и силите ме напуснаха. Простете ми, искам да си отдъхна преди да си замина от този свят. Трябва да ме разбереш, Патрисия. Разбирам те, мамо Гие. Естествено, че те разбирам. Копелия, никога не съм ти го казвала, но ти пропиля живота си, като безсмислено се сравняваше с Фабиола. Не е вярно. На никого не съм завиждала, най-малкото пък на сестра ми. Не ме интересува какво си мислите. Съвестта ми е чиста. Няма да слушам вашите бъртвежи и на тази болна стара вещица. Излизам. Не мога да търпя тези глупости. Ти, момичето ми, заслужаваше да имаш свой собствен свят и живот, но се стремеше да надминеш сестра си във всичко. Тико, моя скъпо момче, гордостта на майка си, нейният принц. Внимавай, синко, не допускай грешки и не се страхувай. Животът е прекрасен, а около теб има толкова много хора, които те обичат. Майка ти те роди, за да бъдеш щастлив. Не е нужно да осложняваш живота си. Не ми се служа повече. Сесилия, Афродита, моите 2 красавици. Времето е идеално и ви говори само. Съвсем се обърках. Нищо не разбирам. Какво иска да каже? Пати, мое глезено момиченце, теб те чака най-лошото. Кралице, ще трябва да царуваш сред хаос. Ще носиш трънен венец вместо корона, но ти ще се справиш, красавица, защото си ечегарай и грасяни. Вгледай се в себе си. Ти притежаваш класата и чара и силата и любовта на твоите родители. Никога не го забравяй. Колкото пъти баща ти е казвал, че произхождаш от род на конкистадор и на велики индиански войни. Думът на Ечегарай ще устои на всички напани да го разрушат. След 1 седмица. Комисар Идрого, не знам какво ще се опитвате да откриете. Губите си времето. За 3-ти път ме викате тази седмица. Това е безсмислено. Да, госпожице Хорда. Разследването още не е приключило. Но какво още очаквате да откриете? Няма какво. Не съвсем. Не сме открили градинария Онофре, а той е изключително важен свидетел за господин Ечегарай. Господин комисар, странно е, че този Онофре, нали така се казва? Да. Изчезна веднага след убийството. Ахил, моля те, защо да е странно? Той е невинен. Можеш да бъдеш сигурен, че Урелио го е накарал да избяга. Защо мислите така? Напротив, той е заинтересован да го намерим. Да, но кой може да каже какво точно е видял Онофре? Кой знае дали Аурелио не е убил и него, и да не го е заровил някъде? Какво въображение? Кажете ми, господин Ечегарай винаги ли се е държал толкова странно? Федерика, той не е чудовище. Или поне не прилича на такова.
Нима, ти май вземаш неговата страна. Не е вярно. Просто трябва да гледаш положително на нещата. Не искам да гледам отрицателно, Ахил, но този човек е способен на убийство. Господин комисарю, Аурелио Ечеграй уби сестра ми. В това няма съмнение. Напълно ли сте сигурна, че е единственият враг на госпожа Наталия Хорда? И че тя не е имала други неприятели, които са желали смъртта й? Да, разбира се. Виж, Хоакин, не можеш да се оплачеш. Моля да ме извините, но трябва да се залавам за работа. Разбира се. Добре, до скоро. Току-що взех документа за имуществото на Хорда. Вече сирачето е собственичка на богатството, а компанията Ечеграй е в старото си незавидно положение. Когато банката разбере, ще оттегли заема. Ще се постарая това да стане още сега. Какво ще кажеш? Виж ти, Рамиресте, много си бърз. Не, не съм бърз, а хитър. Притежавам интелект и добри рефлекси. Няма ли да се обадиш на малкото сираче, за да му съобщиш, че вече е богато, или ще продължим да представляваме интересите й? Ти как мислиш? Успокой се, кукло. Иначе няма да разберем какво казваш. Как да се успокоя, Анхел? Как да се успокоя, като не мога да забравя онези обащания? Те едва не ни подлудиха. Дори записах едно. Така ли? Какво? Записали сте заплахите и не сте ни казали? На нас? Къде се намира записът? Вкъщи. Не знам точно къде, трябва да го потърся. Но съм сигурна, че ще го намеря. Разбира се, че ще го намерите, госпожице. А може би трябва да изпрята някого да ви помогне в търсенето. Да не се вълнуваме толкова. Тихо! Ахил. Ахил, ами ако не е била Аурелио? Какво? Не, моля те. Няма място за съмнение, да не ставам смешна. Няма кой друг да е. Много добре. Това е Гонзалито. Той ще ви придружи. Мен ме притеснява несериозното ви отношение към този изключително важен въпрос. Поне ни кажете, за какво ставаше дума в обажданията? Моля ви, инспекторе, не ме притеснявайте. Добре. Мръсникът, който се обаждаше, сипеше само грозни думи и мръсоти. А накрая наричаше сестра ми предателка и я заплашваше, че ще убие. Кой може да каже със сигурност, че не е била Аурелио Ечеграй? Поплачи си. Поплачи си, дъще, щом искаш. Татко ти е тук. Толкова скърбия, че не можах да отида на погребението й, за да се сбогувам с годеницата си, с голямата си любов, че не мога да ви помогна в тези трудни моменти. Не искам да плача, татко. Това са сълзи на гняв. Не разбираш ли? Сълзи на гняв. На бесилие, Патрисия, на бесилие. И техният вкус ми е добре познат. Но вече няма да пролея една сълза за него. За кого се мисли той? Прост механик. Цели изцапан с грес. Да ме изгони от погребението. Сякаш съм... Толкова ме яд. Почакай, Ангел Могуйон. Не знаеш на кого обявяваш война. Нищожество такова.
Това нищожество изглежда те е накарало да се влюбиш в него. Човек не мрази така от презрение. Виж, от любов е нещо друго. Какво говориш, татко? Никога не бих се влюбила в такъв мъж. Така ли мислиш? Само ако можехме. Добре, дъще. Дано това, което ще ти кажа, облегчи болката в сърцето ти. Анхел Могойон не ми е враг. Как така, татко? Разбира се, че той свидетелства срещу теб и показанията му те превърнаха в заподозрян. Скъпа. Татко, аз... Анхел просто каза това, което е видял. Нищо повече. Други са го подучили. Подучили са го? Кой, татко? Хоакин ли? Хоакин, нали? Трябва много да внимаваме с него, особено ти. Не го предизвиквай, нито го провокирай. Чуй ме много внимателно. Трябва да стоиш на страна от Хоакин. Разбираш ли? Мнозина ни се пишат приятели, но не са. Как разбра за това? Значи си знаел, шефе? Не, не съм. Ти откъде имаш тази информация? От Федерика, сестрата на госпожа Наталия. Пред мен заяви на комисара, че е получавала смъртни заплахи по телефона. Много странно. Наталия винаги ми се е доверявала. Да. Ето, попитай адвокат Рамиресте. Да, всичко споделяше. Обсъждаше проблемите си в бизнеса и какво ли не още. Други лични неща. Наистина не мога да повярвам, момче. Не мога да си го обясня. Да, но шефе, щом Федерика го казва, не вярвам да си го измислила. Анхел, разбери. Тя е още млада, а и се струпаха толкова много проблеми. Току-що загуби сестра си. Може би се опитва да привлече вниманието върху себе си. Постарай се да разбереш. Шефе, само че... Достатъчно. Имаме много работа за вършене. Трябва да работим. Разбира се, шефе. Позволи ми. Ето така. Няма цял живот да бъда около тебя. Никога не забравяй, че вратовръзката... Казвал съм ти го, нали? Да, казвал си ми. Продължавай. Съжалявам. Трябва много да внимаваш. Рамиресте, внимавай. Федерика може да се разбъбри и комисаря да се досети, че има нещо гнило. Внимавай, много внимавай. Рамиресте ли, татко? Питър Рамиресте се е обърнал против теб? Да. И май не от сега. Изглежда отдавна работи срещу мен. Какво става? Нима са се свършили добрите и почтените хора? Питър Рамиресте беше като член на семейството ни. Няма да оставя така тази работа. Ще му го върна. Ще ми плати за това, което ти е сторил. Виждаш ли как реагираш? Сега няма да мога да ти кажа нищо от страх да не извършиш някоя глупава и необмислена постъпка. Не разбираш ли, че съм в затвора, Патрисия? И дори да искам, няма да мога да те спася. Татко! Никакво татко! Ти си жена. Зряла жена, достатъчно умна да се справи с проблемите. Не чрез измами и насилие. А сум и разум. Разбрали ме? С интелигентност. Добре, татко. Няма добре. Трябва да осъзнаеш,
че с безразсъдство и ярост няма да стигнеш до никъде. Днес хората си мислят, че крясъците и заканите ще им придадат сила. Така е, защото живеем в анархия и хаос. Патриция, разбери, ти си най-голямата ми дъщеря. Чуй ме, трябва да съм сигурен, че мога да ти поверя семейството си. Мога ли да разчитам на теб? Мога ли да бъда спокоен, че ще вземеш най-доброто решение? Да, татко. Добре тогава. Използвай за броня достоинството, което сме ти показали с майка ти. А защит трите си години в правния факултет. Искам да се държиш като зрял и разумен човек. Добре, татко. Обещавам. Ще опитам. Боже, изглежда Ремирес е доста отдавна се обърнал срещу татко. Кой знае колко е можел да му навреди, ако е искал. Този мошенник е бил в течение на всичко. Как се изплаших? Ало? Ти ли си Русалия? Так му се канех да ти се обадя. Слушай, Русалия, знаеш ли дали татко е давал някакво пълномощно на Питър Рамиресте? Не исках да му го кажа при това положение на нещата, не исках да го тревожа, но... На Рамиресте ли? Защо? Той се оказа предател. Трябва да сме готови на всичко. Пълномощно? Това са банковите ми сметки на Кайманските острови. Ето ви и пълномощно да прехвърляте пари от тях. Русалия, чуваш ли ме? Да, Патриция. Чувам те. Господин Аурелио никога не е давал пълномощно на Рамирес. Не. Олекна ми. Поне. Също ти защо ми се обади? Много съм притеснена, Патриция. Току-що разбрах, че Хоакин Риарте свиква събрание на акционерите. Опасявам се, че ще се постарае да очерни компанията Ечегарай. Гледахте 33-ти епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Невена Антонова, редактор – Светлана Ахчийска. Филмът е озвучен от програмна къща TV по поръчка на български текст ЕООД. Todo parecía hacernos daño, pero al final ganó el corazón.